diyor ya. Büyük ama. Çip bu kadar zaten bir ses mi? Kokusu bu bu brat. O bir ses mi bu bir super kamera. Ya şeyde bu kadar brat. Машинки, в момента съм бекстейджа и Дидо се бояди с фигура с помпом. Организацията много гладко върви тук, дори като има малко повече състезатели, пак успяват да ги вкарат на време, което е много яко. А като има по-малко, взимат си съдиите почивки и всичко си върви на график. Това е супер. Сега малко ще отида на сцената, за да го снимам оттам и ще видим отдалече. Нали, защото нямам такъв VIP тикет, понеже съм с коучинг пас. Ще видя къде си намеря място и се надявам да си намеря хубаво място, за да го снимам. В момента нещата са супер. Дидо, добре се движиме. Това е максимума на този етап, който може да вземем, така че всичко е топ. Браво, Дидо! Давай, Дидо! Браво! Кажи сега, как се чувстваш, братле? Уникално, брат. Това е уникално изживяване. Който иска да се състезава, просто да опита. Това е уникално. Самото усещане да се качиш на сцената, не виждаш публиката. Отиваш, правиш си позата, влизаш си в твоя свят, пълно време чуваш някой ти казва, примерно да направиш поза, правиш я, цак, убиваш ги и се тръгваш. Добре, да. Радвам се, бро. Въпреки класиранията, за мен е важно ти да си хепи. А като виждам усмивка, като виждам усмивка на твоето лице, и аз съм хепи. Много ясно. Тегаво, не тегаво, по време на подготовка, знаем, много беше тегаво, обаче винаги с усмивка на лице. Няма какво да ни е тъпо. Това беше брутално, брутално изживяване наистина. Така, машинки, Дидо стана на първата категория на новис, пети, нали? Да. А на втората стана седми. Сега, аз съм супер доволен от неговото представяне, имайки предвид кондицията, в която е в момента, защото с него не успяхме да изкараме пикова кондиция поради външни фактори. В случая той работи нощни смени, беше наистина много трудно и неговото тяло не можеше да кликне толкова лесно, като при други хора. Но въпреки всичко, Дидо се справи идеално с самия процес. Би се като куче, и като куче. Би се като истински войн, не като куче. И за мен е най-важно, че си изкара супер на сцена. Аз съм доволен, той е доволен, така че джоб дам. Следващия път, живи и здрави, излизаме по-уверени. Отиваме за злато следващия път, брат. Минимум злато. Минимум. Добре. И така, сега Дидо ще хапне, не, ще пивне първо вода. Искам да се хидратира, защото е дехидратиран. И после ще ядеме нещо. Дръж крака. Дай мост маски да. Добре, горе си зареден. Добре. Дай. Go ahead, man. Добре, горе си зареден, бро. Я. Дигни гърдите малко. А, така. Трицепса. Добре. Дай гърба да видиме. Добре. Задните бедра. Добре. Йонко и Васко отидоха да се пръскат. Аз ги оставих. Да, сега Ина отива да се пръска. Видяхте физиката на Васко и на Йонко. Добре се зареждат. Как е положението при Ина, Миша? Ами, с нея се борим на последно за fat loss. Също така трябва да и дойде цикъла и малко и се раздул корема. Обаче вчера видях квадрицепсите им бяха по-чисти, което е супер, но пък коремчето е малко подуто. Ма няма как, това е риска.
Да. Днес обаче ще я зареда все пак, защото ще, смисъл не е много, но малко ще я зареда, дигнала съм и малко въглехидрата. Поне да съживя малко физиката, защото ми изглеждаше малко и по-сплескане заради хормоните. И утре ще я видим нея. Добре. Тя утре към колко е? Сутринта 8:30 излиза. Уху, рано, рано. Да. Между другото, тук е 30 градуса. Чакай, ми се, Веро. Като тръгнахме от София беше колко? 21 октомври, 30 градуса. Ами да. Тази седмица имаше някакви под 10 май градуса. Сутринта. Да. Ние сме взели само такива връхни дрехи. Движи се една тениска. Охапаха ме 5 комара. Доволна работа. Значи тази Румъния почвам да мразим, честно ми казвам. Ще видим. Ай, нещо в Букурещ сега изобщо не интересно. Да. Букурещ е малката София. Айде голема. Да. Окей. Отиваме да хапнем. Сега ще ходим на някакво ресторанче с Миша. После ще минем през Starbucks. Да си вземем нашото традиционно sugar free ванила. Фрапучино. И ще се видим вкъщи. Ден 2. 7:38 часа почти. Пътуваме с Дидо, с Йонко. Идваме да видим Ина. Миша е там вече. Гримирала я е, направила и прическа. При жените това е много, много странно, защото всеки път трябва да се гримират, трябва да си правят прически. И в случая Ина излиза в 8:30. В 4:30 сутринта и правиха ден. После Миша в 5:30, не, в 6 излезе от нас да ходи да гримира и да прави прическа. Пълна лудост. Но, така е, женските категории е така. Първо ще е тя. Към 11 излизат Васко и Йонко на Класик физик. След което Йонко ще излезе към 4 след обяда на Bodybuilding Novice и Bodybuilding Open. Очаква се да има много силни, като вчера, състезатели. Вчера видяхте на мъжка физика какви бяха. Сега бодибилдерите са такива, аз вчера видях един, такива са, че на мен не ми се иска да кажа, че зобя пред тях. Толкова са яки. Ма, да, ще гледам да снимам и да ви покажа силни натурални бодибилдери. Защото, както казах в началото на видеото, това състезание е все едно да направим еквивалент на Arnold Classic или Аматьор Олимпия при хората, които се състезават с стероиди. Така, машинки, се видим след малко. Така, Ина мина, стана 9-та от 10 момичета. Сега, при нея знаехме защо е така, кондиция, но за нея беше много важно тя да излезе на сцената, искаше да има опит, да се сблъска с това нещо. И хубавото е, че сега знае върху какво трябва да работи. Така, имаме едно гладно сумалийче. Сега Васко излиза след половин, не, 40 минути, 45. Сега почива, се малко почваме пъмп. Другото гладно сумалийче. Това не е сумалийче. Йонко, той ще излезе сигурно 30 минути по-късно от Васко. В момента той почива, сега ще хапне след малко и кажи нещо бе мен. Първо да кажа, аз съм стъпи сега пак, ти ма фанат тази камера. Кажи нещо, бе. Може ти кажа, ще ги убия, бе. Добре, ще пал сам ги угадам. Мори си, тук сега ще препадат всичките. Значи, братле, аз си казвам, ако некои те ядоса, хващаш го и го хвърляш по сцената. Да, иначе... Или го хвърляш на нас в публиката, ние ще го дадем. Иначе не знам дали ще му ги убия на сцената, ама поне да я му да го убия. Видео. Флекс машина. Браво. Добре. Браво, Васко. Квадрицеп се стегни. Браво. Айде, ла. Ла. Да учи и да стружиш. Браво. Как се чувстваш, бро? Много яко. Значи като излезнах от сцената ми беше толкова яко чувството. И ти като дойде каза, бро, супер кондиция. Кондицията е много добре, просто ни трябва мръвка. Трябва мръвка, следващия път излизаме по-силно. От такова първо състезание. Супер, супер. Супер ми беше. Браво, Васе. Почи по-ме да дадеме. Готов ли си? Слабой.
Сега машинки, Йонко излиза на Open, какво е това? Класик физик. Да. После имаме Bodybuilding Novice и Bodybuilding Open. Това е първата. И стискаме пъпци. Дали? Така, Йонко мина на Класик физик. Са на кой? 6 от 7 човека. Да. А не бе, 6 си бе, бро. Да, 6. Така, това, което направихме като равносметка е, че просто на Йонко физиката не е за класик физик определено. А е за бодибилдинг. Сега... На дъхане, както се вижда, не. Сега ще видим как се, се представя на Bodybuilding Novice и после Open. Като наистина има много, много добри състезатели тук. Ма, каквото такова, важен е опита, винаги съм го казал, и особено за тези от вас, които се състезават за първи път. Трябва да пристъпите на сцената, трябва да видите дали това ви харесва или не. Това, което трябваше да направят Йонко, Васко, Дидо, Ина, са го направили. Във форма са Йонко, Васко, Дидо почти, Ина не толкова, но и тя почти е във форма. Нали, там ситуациите при Ина и при Дидо са по-различни. Вчера за Дидо обяснихме, за Ина мисля, че ще разясни Миша. Но Васко и Йонко ще я кажем долу. Васко и Йонко са си в супер кондиция. Нали, типична за сцената. Да ви се оплача за 8 месеца работа на Викторов, ще не ми научил и нито. Ека, ще я кажа Донко, ама казах Йонко, така ще. И Донко ти тупа, брат. Та така, както виждате, настроението е супер при нас. Мисъл, не сме отчаяни, не се ядосваме за глупости. Така е, пак казвам, за първи състезания винаги е, как я кажа, не може да са ни супер големи очакванията. И особено, нали, за ранка на това състезание. Както казах, все едно излизаш на Арнолд Класик или Аматьор Олимпия, ако си назобан. Толкова е силно, наистина, момчетата тук са... Даже, пак казвам, ако ме питат, може и да кажа, че съм натурален, а не съм назобан, защото ме е срам. Та така, ще видим сега какво ще направи Йонко. Поредно включване правиме машинки. Сега Йонко пак си е в клетката. Почива за последната категория. Ето ви, Миша. Да. Сега един бърз рекап да направим. Уж новис категория, ама имаше много, много яки момчета. 11 човека беха в клас, Йонко стана 8. Сега имаше едно момче, което според нас не беше за 6-то, но в крайна сметка дали си 6 или 8, има ли значение реално? Преди всичко момчета са тук, за да опитат, нали, самото предизвикателство да се подготвиш за състезание. Второто нещо е да си сверят часовника, защото точно е това си коментирахме преди малко и обяснявах на Йонко, че едно е да си як в залата сред обикновените, друго е да излезеш на сцената и то на такова шоу, защото за сетен път казвам, че това е на натуралните едно от най-добрите шоута. И да свериш часовника. Тук има наистина направени момчета с много опит. И тук говорим за опит като натурален състезател. Това е много по-различно от опит като човек, който използва стероиди. Защото знаем, че стероидите помагат доста за растежа, въпреки че в повечето бодибилдинг категории, дори и класик физик, дори като говорим за стероиди, и там се изисква време и сериозни тренировки. Аз се казвам, че Йонко не е тренирал, или пък Васко, или пък Дидо. Напротив, те са тренирали. Въпросът е, че просто с мен са направили по един основен период. Тук говорим за хора, които си имат отбори. Примерно италианците си дойдоха с целият отбор по бодибилдинг, натурален бодибилдинг, примерно. А англичаните са тук с целия си отбор за натурални бодибилдери. Кои други имаше? А румънците също? Италианци също са. Да, това казах. А ти казах. Така че става въпрос за хора, които живеят за натурален бодибилдинг от доста, доста време. А нашите момчета те първо пристъпват на сцената. И момичета. И момичета, да, и се запознават с този процес. Та, да, е сега примерно зад мен ще мине един пич, който просто си носи пици. Но не мога да го видите колко е як. Та, така, остава последната категория. Да видим какво ще стане там, която ще бъде опен категория. И да стискаме палци на Йонко да влезе в топ 5. Yeah.
според сега ще го правим. Браво, Мониоре! Браво! Хубаво го, Теос! Авто е, ети, ети! Мониоре, асталерос! Браво! Кръстос е ръцете! Thank you. Thank you. Round last score. Round last score. Yes, grata che da pozia papi, bravo. Girna che lico, girna una sempre. Thank you, favorite side chest. Айде, кажи как се чувстваш, мен? Развълнувам, обихам, ама ми е много яко, като цяло. Не бе, много яко, брат. Чувство е невероятно. Какво ще ядеш като съвет? Не са байнички, майнички, разцепанки и всичкото. Какво си му е пари, да, ще има първо мръвка, ще те послушам с салатка. Да бе, салата, мръвка и после нещо. И после содолечено ми се хапа, ще го вкараме. Друго, ще вкараш и някоя ракия. Не, ракия няма. Браво, менче. Зимо може една чаша евентуално, на здравица и паре. Добре. Аз не съм по-окупован. Ще се хапна. Какъв съвет ще дадеш на някой, ако иска да се състезава за първи път? За първи път става въпрос. Да си изгради базисно ниво, да знае какво иска. Да не е с големи очаквания. Да. Защото аз съм от тия хора, дето признавам си малко или много, имам доста години стаж. Очаквах една идея, по-добре да се представя. Се представих много зле. не беше зле. Не бях зле, да. Проскоро конкуренцията беше много висока. Да. Е, това е. Айде машина. Машинки, както традицията повелява, след всяко състезание знаете, че правиме анализ на случилото се по време на състезанието, на резултатите и какво е нашето мнение. Сега, аз ще започна първо с моите момчета, после Миша ще говори за Ина и накрая ще ви дадеме някакъв съвет. Започвам първо от Дидо, който излиза на мъжка физика. Сега, при Дидо ситуацията беше много пипкава и наистина мен ме е много яд за него, защото не успяхме да извадим хубава кондиция при него. Кондицията беше на 85% може би, но причината беше, че нямахме достатъчно време. Нямахме достатъчно време, въпреки че тръгнахме от по-далеч, просто тялото му не реагираше по начина, по който ни се искаше. Това беше така, защото Дидо работи нощни смени. И като човек, който работи нощни смени, понякога, при някои хора, най-вече натурално състезаващите се, е наистина много трудно да пребориш стреса и оттам да забързаш самия fat loss. Дидо накрая свали доста, за да успее. Аз даже по едно време му предложих да прекратиме, нали, подготовката, да насочиме друго състезание, нали, защото виждахме къде отиват нещата. Но той стисна зъби и каза, не продължавам, нали, искам да изляза на това състезание. И въпреки кофти диетата, която трябваше да стигнем, нали, ниските калории, Дидо, нали, не му стигна пак 4-5 седмици диетуване, за да бъде в наистина хубава форма. Яд ме за него, защото той наистина е отдаден, обича спорта. И аз като съм го, нали, изграждал в основен период и след това като минахме в дефицита, нали, момчето наистина се справи отлично с целия процес и много е такъв вманичен в детайлите, което е много, много яко. Така, следващия е Васко. С Васко постигнахме много добри резултати, Васко беше в кондиция, видяхте, но при него обемите просто не достигнах. Най-вече това, което ни липсваше, беше обеми в готелоса и затова не беше супер изцеден готелос. Но пък краката, задните му бедра бяха във форма, гърба беше отпреде, корема, ръцете, абсолютно всичко беше във форма, просто нямахме достатъчно обеми. Мускулна маса. Така, нямахме достатъчно обеми, но не съм и очаквал да имаме много, защото с Васко направихме само един основен период от 7-8 месеца, мисля, че. И Васко знае много добре, че реално когато си начинаеш, трябва да градиш по-дълго време мускулна маса, когато си натурален, разбира се. Та дори и при хората, които използват стероиди, според мен. Така, и не на последно място, Йонко. С Йонко постигнахме
много хубава форма. Йонко имаше доста обеми, както видяхте, но Йонко има много голяма рама. Точно това с него си коментирахме, вие видяхте, че реално Йонко наистина е много мускулест, но когато става въпрос за човек, който тренира в залата. Когато излязохме на сцената и видяхме момчетата колко са на бабанести, нали, разбрахме, че всъщност за тази голяма рамка, която има Йонко, трябва да качим още доста мускулна маса. Иначе той наживо е много внушителен, висок, едър, е истински българин. Така. И за него имахме с него по-големи очаквания, но реалността беше друга. Казах ви, самото състезание беше от много висок ранг, но просто като няма много натурални състезания, като цяло нямаме и голям избор. Сега, това, което ще кажа като за завършек, или дай кажи ми ще за Ина. И благодаря. Да. Вземи фокус. Фокуса вземи. Ти трябва да се махнеш. Тук сме. Ще си повторя като Вики, много ме ята и мене. Направо ни разказах играта на това състезание. Просто на това състезание наистина бяха атлети, които се състезават от години, а нашите за първи път излизат first timers, натурални и напълно очакван, нали, резултатът да е такъв. Така, Ина, вие вече сте запознати с нея. Тя излиза на състезание и в България. Тя е много готин атлет. С нея имахме две цели. Едната цел беше да излезе успешно на състезание. Другата цел беше да докаже на себе си, че може да прибори себе си всъщност и хранителното разстройство, което им имало в миналото. Тези две цели бяха водещите през тази подготовка, като че ли втората цел наделя това да се пребори с по-скоро хранителното разстройство. И сега ще ви обясня защо. Всъщност Ина, тя се представи чудесно, но ме е яд, че не можахме да изкараме най-добрата форма. И това е така заради диетата. А причината всъщност диетата да е проблем е точно това минало с хранителното разстройство. И сега ще ви обясня всъщност как се случва целият проблем. Когато човек има хранително разстройство в миналото, това нещо му остава много на дълбоко съзнание в него. И всеки път, когато започне дефицит и той изпитва негативите на дефицита, като цяло той мисловно се връща в този кофти за него тежък период. Или PTSD, така да го кажем. Предполагам сте запознати с този израз. Това е нещо като PTSD. Просто в този момент, в който тя изпитва глада от дефицита, тя веднага почва, изпитва някакво притеснение, да не би отново да се озове в ситуацията, в която е била преди години. И точно този страх към това евентуално случване на нещата негативно, тя се презастрахова и яде повече. Тоест, не може да спазва калориен дефицит, или по-скоро се движи в някакъв диапазон, който обаче нас не ни устройва за тази цел, която е бодибилдинг цел. Какво става? За да викси на собствената си слюнка, брат. Смак се плаших. Ще пукнем заедно, ми се смей. Ама защо ми ли като снима нещо? Ох, не знам. Заедно става така. Извинявам се. Извинявам се. А защо стана на апарата? Давай. А, трябва да си, добре. Бодибилдинг целта... Колко съм глупа, брат! Опит за самоубийство пред камерата. Стига. Бодибилдинга е доста крайна цел и изисква много крайни усилия. Тоест, това да постигнеш състезателна форма и това да направиш кът за лятото са две коренно различни неща. Просто когато говорим за бодибилдинг, говорим за 100%, буквално пълна изрядност. Да речеме, имаш точно 100 грама протеин за деня и нямаш право да изядеш 101 грама протеин. Говорим за такава отдаденост. Не ми противоречи. Да, в един момент. Просто. Да, в един момент, в края. Реално последните поне 6 седмици трябва да се така. Трябва да е пълна отдаденост, защото иначе нещата не се получават. Това е. И
когато в нейната ситуация това беше много голямо затруднение, защото тя предпочиташе да, в момента, в които вече усеща, че глътът я хваща долу сериозно, тя предпочиташе да хапне малко отгоре на калориите и следователно по този начин да се подсигури, че няма да отиде в ситуация, в която ще се стигне до някакви сериозни бинджове. Затова се съгласих, аз бях окей, защото аз не бих я накарала да прави нещо на всяка цена, ако тя не се чувства комфортно в това и все пак ние сме от самото начало сме наясно с тези две цели. Затова си казахме, добре, окей, нали, сега ще се фокусираме повече върху тая твоя цел, защото за теб е важно ти да придобиеш тази увереност в себе си, дори да постигнеш тази твоя бодибилдинг цел на 70-80%. И в крайна сметка, ние успяхме да излезем на състезанието. Според мен тя се представи чудесно. Малко тъп късмет, че точно за това натурално състезание очаквахме цикъла да й дойде. Тя беше в късната лотеална фаза, като цяло беше задържала много вода на всичкото отгоре. Ние дръпнахме по-рязко калориите тогава, но нямаше никакъв ефект. И общо взето в България беше в малко по-добра форма. Но няма значение. Това, което исках да кажа, е, че според мен Ина е много готин атлет и според мен има бъдеще в тази категории в бодибилдинг като цяло. За нея беше важно да мине през това нещо и да направи тази основа следователно тази основа от тук нагоре вече следва само прогреса. Сега съм сигурна всъщност, че и ще се чувства много по-уверена, ако реши наново да започне този процес, защото вярвам, че ще бъде готова вече, след като вижда, че сега нещата са окей, и няма хранително разстройство и така нататък, ще бъде готова да даде максимум от себе си. Вики само ме подбутва, че съм прекалено овършеринг и така нататък, затова ще спра тук и ти ми предавам щафетата. Представям си, ако трябваше за трима човека да газваш. Така, накратко, Миша и Ина свършиха идеално работа. Спрямо двете цели, които имах. Това, което аз искам да кажа като финал на нещото видео, Миша, ако има нещо да даде като съвет, също да добави. Не мога. Добре. Е следното. Когато става въпрос за първо излизане на състезание, никога вашата цел не трябва да бъде трябва да съм в топ 3 или трябва да съм първи задължително. Първото излизане на състезание винаги е с цел да видите дали спорта ви допада. Дали това да излезете на сцена, пред публика, ще ви допадне да позирате, да сте, нали, дори дали можете да се справите с сценичната треска, с позинга, с всички тия неща. Така че да, има единици, които успяват още от първия път да се класират много добре, като бодибилдери, нали, за първо място, оверол, така нататък. Даже сега на стан на състезанието имаше момчета, които станаха професионалисти. Едно момче, което за първи път се яви на сцена. Но това е друга тема. И това, което искам да кажа аз, ако има нещо друго Миша да добави, като финал е следното. Когато си начинаеш, когато за първи път пристъпваш на сцена, твоята цел не трябва да бъде задължително, трябва да стана първи или да съм в топ 3 или която и да е позиция да маркираш. Твоята цел трябва да бъде, аз трябва да успея да премина през процеса правилно, трябва да се кача на сцената и да видя дали спорта ми харесва, дали мога да се справя с сценичната треска, дали ми харесва да позирам пред хора, пред публика и така нататък. След слизането в сцената ти трябва да можеш да направиш равносметка за себе си, заслужава ли си, харесва ли ти спорта и така нататък. Както видяхте, нарочно попитах момчетата, всяко едно от тях, след състезанието, какво мисли. И всеки един от тях каза, че е супер хепи, че емоциите е много готина, че всичко си заслужава. За мен и за Миша, в края на деня, това е най-важно. За нас те са победители и точно това търсим от състезатели, които за първи път пристъпват на сцена. Да не са сръдлювци, да не са женчовци, че не са и класирали на първо място. Миша, имаш ли нещо друго да кажеш? Мога ли? Да, казвам. Ще го наседявам нещо. Машинки, това беше от нас. Ако имате някакви въпроси, ще ето долу в коментарите. Чао и до следващия път.